Община Кюстендил не установи проблемни участъци с риск за наводнение предвид настоящото снеготопене. Работи се в синхрон с кметове и кметски наместници, които следят обстановката и подават сигнали. Това информира главният експерт отбранително-мобилизационна подготовка при Община Кюстендил Ивайло Чалъков. Своевременно, когато се получаваше от снеготопенето, в случай се повишаваше нивото на водата в реките, своевременно се обаждаха и на нас на оперативна дежурна община Кюстендил и своевременно в оперативен център на РДП БЗН, за да може евентуално, когато се случи или предстои да се случи някакво по-застрашено място в населеното място, да реагираме незабавно именно чрез оперативния център към РДП БЗН. Предстои потенциално опасните участъци, установени от предходни комисии в района на двата микроязовира в село Граница и квартал Въртешево, при двете последни обследвания през пролетта и есента, да бъдат отстранени. Не са работещи основните изпускатели на двата микроязовира. Частично трябва да се отнеме преливниците, да се освободи малко по-свободен обем, за да може, покачвайки се нивото на водата в язовира, безпрепятствено да се мине през преливника. През 2017 година предстои ново обследване, което ще извърши междуведомствена комисия, назначена със заповед на областния управител. А това трябва да бъде извършено незабавно.